И така, време да започнем. Радвам се да ви видя днес тук на това събитие, на фестивал Беглика, който е едно специално събиране на племето. Защото тук, така в очите, виждам едни племенни очи. И така, днес това, за което бих искала да ви говоря, е голямата промяна. Това име го взех от създателят на Ген Ключовете, Ричард Ръд. Ген Ключовете са една невероятна система за познание на човека. Може да видите, тези картинки са от това място, където се представя тази система. Тук, на тази полянка, днес ще говорим за тази промяна, която се случва на всички нива и която е нещо, което е предречено отдавна, че ще се случи. Това е промяната на човечеството в тези дни на преход, тъй като самата Земя минава през фотонният пояс, който бележи нов цикъл, промяната на Кали-Юга започва и всъщност това започва с едни много ускорени темпове за всички от нас. И можем да се огледаме в живота си и да видим за последните две години, 2020 година, която ще запомним, струва ми се, всички. Колко неща са се променили в живота ни, колко много неща сме осъзнали и колко още предстоят да се променят с това, което следва. Защото сега сме във вихъра на бурята, но всъщност къде ще ни отведе всичко това, след като бурята приключи, можем само да гадаем. И тази голяма промяна всъщност ни касае на всички нива. От икономическо, здравословно, емоционално, ментално, духовно ниво. На всички нива следва голяма промяна. И сега е моментът да използваме това време, за да случиме тази голяма промяна в себе си, на всички нива. Особено на духовното ниво, защото когато осъзнаем, че наистина това тяло не е всичко, ние можем да бъдем свободни. И да потърсим еволюцията като един план, който не започва и не свършва с този живот. И днес съм си набелязала няколко неща, за които искам да ви разкажа, тъй като повечето от нещата, които ще ви разкажа, са плод на това, с което се занимавам, а именно изследвам семейните системи чрез фамилни констелации и минали прераждания чрез регресии. И всъщност имам един много голям набор данни от това какви хора днес обитават тези тела в тези настоящи техни прераждания. Защото всички, които тук сме се събрали, имаме своята история. И тази история, тя е колективна история. Тя е надличностна история. Но в това, което предстои да се случи съвсем скоро, ние ще срещнем своето, как да кажа, еволюирало крайно аз. Имам предвид, че няма време за отлагане. Сега е времето, в което можем да действаме и да дадем това, за което сме дошли тук. Какво е планирала нашата душа за нас? Нашата душа си има своите планове. Те по един много така дълбок начин могат да бъдат видяни наистина през системата на ген ключовете, защото това е идзин, това е кода. Това е кода и на човека с ето тези 12 сфери, които виждате отзад. Разчитайки този код, ние можем да разберем защо сме тук. Можем да го разберем и без тази система, разбира се, защото целият ни живот ни тика в тази посока. Най-вече ще го разберем през своята карма. Карма не е наказание. Карма е нашият урок. Всяко едно предизвикателство, което ни кара да си мръднем
нали, и да напуснем зоната на комфорт, е карма. Тя е нашият мотор. Тя е това, което всъщност ни кара да се придвижваме напред и евентуално да решиме задачката, за която сме дошли. Той е като един ребус, който трябва да разгадаем. И този ребус е нашата собствена личност. През преражданията ние си носим един диамант, който шлифоваме с всеки нов живот. И всъщност, когато разберем съкровището, което е скрито там, наистина можем да кажем, че душата е реализирала себе си. И това, заради което е дошла. И всъщност, голямата промяна, оприличих я миналия път на правенето на кхи. Маслото се нагрява, започва да кипи, пяната отива на повърхността и остава чистата кехлибарена течност, която е свещена храна. По същия начин и нашата собствена лична трансформация. Всичките тези промени, които се случват в момента, ни кара да не оставаме безучастни. Защото до сега сме се правили, че няма проблем, това не ме засяга. Обаче виждаме как това всички ни засяга, на всички нива. И всъщност, ако ние сега капитулираме пред ценностите си и позволим това огъване пак да ни се случи, ние ще отстъпим от онези човешки права, всъщност, които сме наследили. И когато изследваме себе си в минали прераждания, е много интересно да видим какви хора сме били тогава, защото искам да ви кажа, че е изключително интересно да разглеждаме себе си в различните исторически епохи. Как сме живели, да кажем, в Древен Египет? Какви са били порядките там? Дали сме били роби или фараон или жрец? Това са много различни опитности. И чрез миналите прераждания много интересно, но се стига до много интересни цивилизации отвътре. Защото те не са мислили по начина, по който ние днес мислим. Защото много от тях са владели науката на алхимията. Защото те са обитавали не само от трите ниши свята, но са имали достъп и до другите по-висши тела. Общо взето в историята на човечеството има едно снисхождение надолу, което е инволюция, и едно възхождение нагоре, което е еволюция. Ние си мислим сега, че сме по-еволюирали от тях и ги наричаме първобитни или, нали, някакви там, които вярвали в някакви богове. Но всъщност, когато разгледаме нещата отвътре, можем да видим, че тези хора са имали достъп до други измерения. Те са можели да пътуват във времето, притежавали са способности, които, говоря тук за предишните раси, за предишните цивилизации. Отглас от които има и по нашите земи. Нашите земи са много специални земи. А тракийските земи имат толкова много мегалити, колкото не знам дали има другаде, като гъстота. Това са невероятно силни места. Вярвам, че повечето ги знаете. И те съдържат в себе си една особена памет. Така че това, което сме тук да изследваме в това си прераждане, е много свързано с това, което вече сме имали като исторически задачи в минали епохи. Знаете ли колко много богомили са се преродили напоследък? Наистина, изключително интересно е. Има някои хора, които веднага реагират на тази дума. Не знаят нищо, бе, какво е това богомилство, нали, обаче започва да се интересуват. Колко от вас са се интересували от богомилите? Добре, и защо? Нали? Не е ясно защо. Други се интересуват от други неща. Но в днешно време, всъщност, много от нас вече са имали подобни исторически обстоятелства на еретици. Много вещици има сред нас. Тук
Това, което искам да кажа е, че около 2 милиона жени са били изтребени през средновековието, обвинени за вещици. Инквизицията е създадена, за да се справи с еретиците. Тези еретици, които историческите данни показват, че идват от богомилите. Тъй като всъщност тук започва тази ерес, която се разпространява изключително бързо. И защо говоря толкова много за богомилите? Защото всъщност ние имаме един много важен ключ, свързан с богомилството. Нашата национална карма има много важен ключ. Защото какво значи карма? Когато говорим за карма, трябва да знаем, че това не е наказание. Но по някакъв начин е свързано с един урок, който ние трябва да научим. За да освободим една карма, ние трябва да научим кармичният урок. И тогава я освобождаваме. Можем да я изстрадваме пак и пак, да ни се повтарят едни и същи страдания в живота, едни и същи модели. И да си казваме, каква лоша карма имам. А то е просто защото не виждаме каква е дарбата там. Какво е нещото, което ако вземем, ако интегрираме, ако осъзнаем, вече няма нужда да ни се случва. Кармата на... Сега ще ви кажа, например, една асоциация, която направих съвсем наскоро. Спомняте ли си 2019 година колко много пожари имаше по планетата? Как се запалиха горите на Амазонка, Сибир, Самотраки, в Европа, Гърция? Всичко беше пламнало. Помните ли това? Австралия. Белите дробове на планетата изгоряха. И после хоп, дойде пандемията. Белите дробове на хората изгоряха. Кармично. Просто да погледнем какво сътворихме и как бързо ни го дадоха обратно. Защото независимо дали има конспирация в това, което ни се случва напоследък или не, това е един вид колективна карма, която ние носим. И която имаме да осъзнаваме и да я решиме правилно. И защо? Защото човекът вече не е градинар. Защото човекът злоупотребява с тази прекрасна градина, която му е дадено да управлява. Която е раят. И какво е направил с този рай? Всички ние имаме участие в това. Просто напълнихме планетата с боклуци. И тези пожари също някои казват, че са били подпалени, за да имат повече площи, на които да засяват фуражите, на които да взимат след това да отглеждат животните в места, където те не мърдат, те са оградени. Виждате ли тук изолацията? И ние бяхме така, като тези животни в собствените си апартаменти. Отново, кармично преживяваме това, което създаваме. Защото истината е, че сме създали много такива неща. Защото като хора, като човечество, ние всъщност се мислим за по-висши от всичко останало. Господарите, продаваме земята, купуваме я. Не е ли абсурдно всичко това? Това са неща, с които сме свикнали. Нали, те понеже така на нашите родители им се е случило, на нашите предци им се е случило, значи това е нормално. Така трябва да бъде. Парите трябва да ни управляват. Но ето, сега отиваме в следващият етап на нашия урок. Когато парите загубят стойност. Така че те позагубват, когато виждаме, че губим живота си. Какво значение има кой колко пари има и кой колко е успешен в бизнеса си? Голямата промяна включва да погледнем навътре и да видим истинските ценности, семейството си. Тези, на които държим най-много. Защото какво ценно ни остава, знаете ли, след като си отидем от този свят? Кой има предположение? Жизненият опит. Жизненият опит, добре. Ама какво в жизненият опит? Всичко. Енергия. Сега ще ви дам една друга метафора. Точно за енергията.
която можем да видим дори и днес, в този хубав ден, в който сме се събрали. Днес видяхме няколко вида облаци. Точно за тях ще ви говоря. Слоистите облаци са най-ниско. Те са сиви, мрачни, затулват небето, много тежки и много ниски. И те падат най-бързо на дъжд. Нали? Като видим такива облаци, значи дъжда е тук. Следващите облаци са кои? Кълбовидните. Някъде високо горе, сега можем да си представим, защото кълбовидните се виждат най-добре от самолет. Нали сте летяли? Виждали сте какви невероятни гледки се откриват там. Та те пътешестват малко повече на земята, по-дълго време, преди да паднат като дъжд. А перестите облаци са най-високо. Те са като перца. Те могат да обикалят земята преди да паднат отново цели еони. Така че всъщност и ние хората като души сме горе-долу така. Ако енергията ни е по-ниска, падаме бързо на земята и отново получаваме превъплъщение. След което водата се изпарява и според това какво си е взела като енергия, отива или по-високо, или по-ниско. Ако ние си вземем повече енергия, в момента на смъртта ние ще отидем по-високо. И тук е най-голямата грешка, която правим ние хората, умирайки да се страхуваме. И да се страхуваме за живота си. Страхът за живота не разрешава проблема със смъртта. Може много да се страхувате и пак да умрете. Разбирате ли? А е факт, че щом сме се родили, значи това ще трябва да ни се случи. Така че какво има да се страхуваме от нещо, което така иначе ще се случи? Друго нещо. Когато ви е съдено, тогава ще се случи. Вие имате някакъв контрол, разбира се, колкото да не отидете да се самоубиете, нали? Или да не правите някакви твърде екстремни неща. Но реално, кога ще дойде смъртта, никой не знае. Тя идва внезапно. Тя идва внезапно не само за нас, идва и за нашите близки. Факт. И ние можем да се страхуваме за това. Дълго време. Може да се страхуваме цял живот за това. И какво? Ще останем ли безсмъртни? Малко вероятно. Но ще сме си проблелели живота. Така че, всъщност, по-добре е да решим това, че когато ще се мре, ще се мре. И всъщност, нали, тук не казвам да не носите маски по никакъв начин. Носете маски, полезно е. Но, нали, вътре е въпроса как ги носим тези маски. Вътре в себе си как ги носим. Защото все повече условия ще се получават, които няма да ни харесват. Но как ще се отнесеме вътре? Дали ще прекършат нашето това чувство? Докъде са моите права и къде вече прекаляват? Като тук не визирам в никакъв случай положението в България. По никакъв начин. Сериозно съм. Ние в България просто си нямаме на идея какви късметлии сме, на какво прекрасно място живееме и всъщност колко много възможности имаме и колко свободно живеем. Всеки, който е пътувал насам натам, знае за какво говоря. Предполагам. Така че ние вместо да оцениме всичко това, ето и днес слушах парламента, ама те само кой е виновен за това положение, че умряха еди колко си българи от COVID? Кой сега е виновен заради това, че вълната се покачва? Затова си говорят хората в парламента. Така че то спасение оттам няма да дойде. Ами, важното е вътре в себе си да се спасим. По какъв начин? Като се справим със собствените си сенки. Единствено върху това имаме контрол. И това е начинът да подобрим света. Ако си мислим, че ще подобрим света, но сянката я оставяме да вилнее, значи няма да стане.
И това е една работа, която е за цял живот. Нали? Не може някой да попита, абе тук за година-две ще се оправя ли, ще се справя ли? Не, приятели, ние имаме толкова много неща да работиме върху тях, да ги наблюдаваме във всеки един момент. Но то е толкова забавно, толкова е хубаво да го наблюдаваме това нещо и да виждаме как всичко идва от мен. Амонзи ме ударил и това си е дошло от мен поради еди какво си. Но разбира се, тук не говорим за примирение, а за смирение. Има изключително голяма разлика между тези две неща. Така или иначе, да се върнем обратно на тази идея за карма, всъщност и за това по какъв начин богомилите са свързани с нея. Може би мнозина от вас са чували, че кармата на българския народ да попадне в османско иго е поради гонението на богомилите. Нали? Кой от вас го е чувал това? Значи това са били хора, които са били духовно събудени. Те са създавали общиари, така са ги наричали, в които, ето така, както виждате ли това село, това племе тук, да се живее по този начин. И всъщност, разбира се, те са били безкрайно духовни, развивали са другите тела, защото богомилското учение е езотерично учение. Това не е по начина, по който ни го представят в учебниците по история, за дявола, нали, че вярвали, че света е сътворен от дявол. Не, това е нещо изключително дълбоко, което дори още не е разгадано по своята дълбочина. Но то е било учение за алхимията, за превръщането, за това, че съвършените, които са съставлявали ядрото на това учение, казват, че са можели да се телепортират, да получават пророчески видения, надарени са били с свръхспособности и така нататък. Съвършените всъщност са били събудените. Около тях е имал един кръг вярващи, така се наричали хората, които всъщност са, нали, светски хора, имат си своя живот, обаче поддържат живота в цялата общиария. И те спазват определени правила вече. Тъй като спазването на аскетични правила е много важна част от това учение. Имало и оглашени, такива, които са идвали да слушат. Те са били слушателите. И сред тях вече те са можели, нали, все още да си живеят по-старому. Обаче решат ли да стават вярващи, влизат във вътрешния кръг, след това в съвсем центърът. За Европа по това време се казва, че имало около 12 до 14 съвършени, когато започнали гонението на богомилството. Така че това са били едни специални хора, които са имали духовна мисия и не случайно се казва от техните врагове, че тяхното учение обхващало като огън и меч земите български. С такава скорост, че били... И то защо? Защото влияели върху ума и сърцето на слушащия. Защото всъщност това е, когато се предава това слово, то влияе върху ума и върху сърцето. И тогава всички хора започват да спазват определени правила, така да живеят според тях. И това вече ставало правило възможно създаването на тази общиария. Всичко това ви го казвам не случайно. А защото за нас българите е научен кармичен урок, ако ние се научим да правим общиари. Ако ние се научим да не правим нещо съвместно, нещо заедно. Ето това вече е научен кармичен урок. И това знаете, че е най-голямото предизвикателство, нали така, пред българите. Тук всички сме големи индивидуалисти. Не случайно, по време на робството е трябвало да си оцеляваме всеки сам за себе си. И това е нормално, това е модел, който е вграден в нас, от нашите предци. Обаче, хора, е време да пуснем робството. Робството в себе си. И е важно да се научим да общуваме по различен начин, помежду си. Да въобще да променим много неща в нас. И повечето хора тук вече се обесърчават.
Защото знаете, това са толкова много неща. Откъде да започна? И тук идва на място моето желание да ви спомена повече за седемте чакри и за това как можем да ползваме тази система, за да знаем къде сме и как да работим върху себе си. Така че да дадем на своето цялостно същество възможност за развитие на всички нива. Преди него искам обаче да ви кажа за една книга, наречена Богомилски легенди. Кой от вас е чувал за тази книга на Николай Райнов? Един човек, двама, добре, трима, четирима, петима, шестима. О, браво, чудесно! Искам да ви кажа, че това е една книга, която мене ме изуми, когато учех българска филология и я прочетох и си казах, а, това не може да бъде. Ама, как така? Защото, всъщност, тази книга започва с разказ на това как Саваот, висшият бог, създавайки света, създал своите седем сина първо и след това започна отворението на следващите нива. И най-виш от тях бил един, който пожелал да създаде своя земя и свое начало. И този един създал земята и всички неща по нея. Обаче не можел да създаде души. Просто не владеел това умение. Това умение само висшият го може. И тогава той поискал от своя баща да му даде души, за да може да насели с тях земята, защото иначе, защо се е трудил толкова, като нали, тази земя ще остане бездушна. Но Бог така не искал да му даде души, му казал, ми не мога, те са ти равнопоставени сега, нали. И той обаче все пак ги измолил, като условието било да им създаде път обратно. Когато мине еди какво си време и тези хора опознаят седемте небеса и трите бездни, че те ще могат да отидат, да се върнат обратно в Бога. Това било условието и ето така дошли хората на този свят. И сега ще ви разкажа една друга история, която видях на хиляди, т.е. чух на хиляди километри от тук, в Индия. Бяхме с моя партньор в Индия, където попаднахме в един ашрам. Ашрам, в който се предаваше една традиция от времето на Рама. Традиция за медитация в звук и светлина. И там мистър Чан, който беше син на Матаджи, съответно жената, която беше носител на тази традиция, ни разказа за бога на времето Каал, който по същия начин даял всемогъщият, създал света, всъщност той еманирал от себе си всички души и един от тях, първия, бил Каал, богът на времето. И богът на времето създал свой свят, по същия начин, както е историята от Богомилски легенди. Създал свой свят, но не можел да създаде души. И отново се обърнал към Всевишния и му казал, абе, хубав свят съм създал, обаче той е бездушен, дай ми души да го населя. Но Даял му казал, не може, всички сте равнопоставни, обаче ако ги поканиш и те приемат, тогава няма проблем. И Каал казал, добре, поканил ги, като им направил нали, първо една реклама, казал им, да знаете, тук съм създал една планета, прекрасна, ще влезете в тяло, ще можете да вкусвате от плодовете, ще може да галите кожата си, ще може да преживявате, примерно, студена вода в горещ ден. Нали, имал с какво да ги съблазни, имало толкова много красоти по този свят. И те казали, добре, айде да видиме какво е, ще влеземе да видиме какво е на тази планета. И влезли в тялото. И хоп, какво станало? В момента, в който влезли в тялото, забравили кои са. Забравили откъде са тръгнали и защо изобщо са тук. Оглеждат се, гледат и в началото съществували в райската градина, така че всичко им било осигурено.
но постепенно условията започнали да се променят. Така или иначе, когато тялото им умряло и те го напуснали, отново се сетили кои са. Леле, откъде дойдохме, я да си ходим. Обаче не, оказало се, че Каал създал заедно с Земята и законът на карма, законът на гравитацията. Това е нещото, което ще ни връща пак и пак на Земята, докато наистина не си спомниме кои сме. Та в тази приказка всъщност се казва как отново да излезем от света на Каал, света на времето, илюзията на времето. Това е да успеем да се срещнем с душата си. С тази, която, да кажем, сме дошли да реализираме. И ето вижте, това са две истории от две абсолютно различни части на света, които ни показват една и съща легенда. И които всъщност ни показват, че може би времето е дошло. Да започнем да изучаваме тези седем небеса. Можем да ги оприличим на седем нива на възприятие на реалността. Като първото ниво, това е да го наречем това, което знаем за първа чакра, нивото на Земята. Това е нивото на тялото. Това е нашето физическо тяло, материята, както я наричаме. Въпреки че, нали, ако погледнем от квантова гледна точка, това не е точно материя. След това, на това първо ниво, имаме всички теми, свързани с здравето. Ако говорим за тялото, тук основното това са костите. Костите, между другото, се казва, че са посланниците от предците. Затова в някои китайски системи, по цигун, например, работата с костите е работа с предците. И когато ние се усмихнеме вътре на всички свои предци, просто си го представете колко е приятно и колко е хубаво да можем да им се усмихнем. Костите, това е нашата връзка с Земята, но това е нашата връзка с предците. Трябва да знаем, че във физическото тяло има изключително много послания. Самото физическо тяло всъщност е нашият подарък от нашите предци. Защото нашите гени, нашата ДНК, нашата плът идва от тях. Идва от всичко това, което те са преживели. Представете си едно поколение зад себе си, зад него второ. Тук вече имаме, нали, 4 души, зад него още едно поколение и така нататък. Това е все информация, която е заплетена вътре в нашите ДНК нишки. В цялото това послание, което получаваме. И заедно с тези ДНК нишки ние всъщност получаваме и техните преживявания, техните страдания, техните болки, предателства, чувството за загуба, траура, чувството за безсилие, всички дарове, които са имали от своя живот. Дарове казвам, защото такива са били историческите условия и те наистина са имали причини да преживяват всичко това. Но то е останало като програма вътре в нас и днес дори да живеем в други условия, то продължава да работи отвътре. И се чувстваме по същия начин. Тъжни, загубени, безсилни. Много от нещата, които ние преживяваме днес, всъщност не са наши неща. Те са колективни неща. Това е нашият подарък от колективното и той е и генетичен, и информативен. Също и техните мечти. Да, ето ти не можеш да издържиш само на сянката. Ти трябва да кажеш, ама има и дарба, има и сила, но след малко ще стигнем и до там. Защото ако не грабнеме това трудното, болката, страданието, ако бягаме от тях или се правим, че ги няма и ги потискаме, всъщност те ще ни заприщват енергията и ние няма да стигнем далеч. Първият печат на първа чакра е страхът. Страхът за оцеляването.
който са имали нашите предци. Представете си по време на робство какво е. Ти не принадлежиш на себе си. Във всеки един момент може да дойде някой да ти вземе детето и да го направи яничар. И това ще остане като болка както в майката, така и в детето. В констелации няколко пъти се е случвало. Днешният проблем всъщност да ни води до една история за едно изтръгнато дете и за неговите преживявания по-късно. Защото то в един момент се обръща срещу своите. И защото тук идваме в един много важен момент и то е нашата колективна карма. Казахме, че една част е свързана с богомилството, но истината е в едно събитие от преди това, покръстването. Какво е представлявало покръстването всъщност? Какво значи да се избие цвета на нацията? 53 болярски рода до девето коляно. Колко смърт е това? На кого? Представете си. Какви са били тези хора, които са били начело? Те са били носителите на традициите. Те са били носителите на силата. И да, разбирам политика, нали? Безспорно политика, но това е дълбока травма. Това да избиеш своите. Това е най-дълбоката травма, която след това сме продължили да дупликираме и да преживяваме отново под един или друг вариант, особено, да, и пак последното с комунистите и с това, нали, колко са били изтребени. Така че, всъщност, вижте, тази карма идва и от още нещо, свързано с духовността. И то е, ще ви разкажа една история, която излезе от една констелация за следното. Представете си по времето на покръстването. Значи, обикновеният човек. Той си вярва в нещо си, обаче идва директива отгоре и му казва: еми, съжалявам, това, което правеше до вчера, не е правилно. Това всичкото го забрави. Е, тук сега има един нов Бог, ще вярваш в него, е така ще се молиш и това ще правиш. И човека, той му е се тая, нали, все пак си живее, просто това е една религия. Казва: добре, ще правя така, и започва да прави така. А други хора ще хванат по друг начин, нали, тези нови ценности. Обаче след време идва, да кажем, византийското робство. Нали? Идват едни и почват да му казват: ей, сега, това ти, с което, нали, беше до вчера, вече не върши работа, защото, нали, има разлика. Знаете, че когато църквата е била в гръцки ръце, е било различно, тъй като тя прокарва и своята политика. След това идва отново освобождението, нали, пак Второто българско царство. Вече може да вярваш пак в това, дето вярваха там предците ти, обаче не щеш ли идва турското робство. И тогава даваш ли яно, нали, т.е. За покръстването и за това, че, извинявам се, за самото това потурчване и отново вграждане на религиозна система. Това е вече Аллах, нали, трябва да се приеме съвсем друга религиозна система. И така, този човек, представете си каква информация има в себе си. Добре, ще вярвам днес в едно, утре ще дойде някой, ще ми каже нещо друго, ще вярвам в друго. И какво се получава тогава? Тогава се получава една повърхностна вяра. И всъщност това, което ние носиме в себе си, защото истината е, че българският народ е един духовен народ. Той носи един голям потенциал. Един голям потенциал за реализация. Който обаче с всичките тези исторически наслагвания отгоре предава една погрешна информация. Едно изкривяване и човек всъщност не може наистина да стигне до какви са тези принципи, които ако спазвам, ще ме свържат с душата ми. Нали? Защото всъщност това е, което имаме нужда да знаем като посоки, като правила,
като част от онази вътрешна ценностна система, която всъщност изгражда живота ми. А в днешно време имаме една такава, как да кажа, безпътица. И е много важно ние българите да успеем да се обединим около нещо. Това може да се случва, разбира се, и в едни малки общества, в тъй наречените общиарии. Защото наистина е добре да може много хора, които се чувстват притиснати от условия, които могат да станат и по-притискащи, да имат един вариант. Нали? Дори сред природата може да се отглеждат различни култури заедно, да се погрижи човек за една и въобще цялата община за една прекрасна градина. Защото истината е, че ние хората, ако не станем градинарите, за които сме дошли тук да бъдем, природата няма да ни търпи дълго. И всъщност тук въпросът е да промениме своята ценностна система, своята нагласа, да започнем да се гледаме по друг начин в очите, да се научиме наистина какво е това да можем да простим. Защото сме толкова наранени, дори не в собствения си биографичен живот. Ние носиме раните от предишни прераждания. Ами знаете ли, бях започнала да ви разказвам за всичките тези жени. Всъщност, начинът по който те идват при мен е да лекуват някаква фобия. Фобията може да е от вода, от това да говорят пред публика, клаустрофобия и така нататък. И всъщност да се стигне до такива преживявания, в които има фрагментация на душата. Това е един такъв феномен, в който когато човек си отива в болка и не може да си издигне енергията достатъчно високо, тогава една част от него остава в това време и пространство, в което се е случило това захващане. Може би инквизицията е знаела това и може би заради това е прибягвала до мъчения. Защото по този начин всъщност се държи в следващите прераждания част от енергията на човека. Така че всъщност в нашата история може да има много такива преживявания. Можем да ги виждаме по страховете. Нали? Това е първия портал, това е първата чакра. Представете си, така е за всяка една от чакрите. И страхът е основният ключ, с който ще си имаме работа в скоро време. Страхът е онзи гладен демон, който много лесно заразява. И затова е добре тези общиари или общини или общности всъщност да могат да си дават и взаимна подкрепа и поддръжка. За мен е изключително ценно, че този фестивал сега се състои и може, нали, пак да се видиме в плът и кръв. Защото, вижте, когато нямахме възможност да се виждаме един друг, нали, а само през екрани, че не беше същото. Ами в световен план има много доклади за хората, какво се случва с психиката им. И ако хората нямат някаква стабилност и някаква подкрепа от други хора, те много бързо рухват. Знаете ли, че лечението на травмите всъщност може да се осъществи едва когато този човек се свърже с другите, когато отново се довери, когато може да посегне с ръка, да докосне някой и да се довери. Ето тогава вече, когато той се приобщи, е излекуван. И всъщност ние, за да свършим тази работа за някой друг, за света, извън нас, трябва да я свършим в себе си. Да видим кои са онези ранени места, къде плаче вътрешното дете, къде се дистанцираме от другите, не се свързваме, къде затваряме сърцето си. И всичко това да ни подскаже, че си имаме работа.
Така че всъщност карма какво представлява? Кармата е натискането на бутоните, които ни казват, ехо, имаш да си вършиш тази работа, защото може и да не схващаме бързо. Обикновено имаме нужда от няколко пъти репетиция. Нали? Така, продължаваме нататък за втория печат. Това е вината, втората чакра. Това е мястото, в което е, да го наречем, котелът или съсъдът, в който са нашите самскари от миналите прераждания. И не само от миналите прераждания, сега ще обясня какво е самскара. Това е ментален отпечатък, това са записите. Всяко едно нещо, което правиме множество пъти, се отпечатва като една самскара. И след това сме много склонни да правиме от същото. Например, пушенето на цигари. Ако да кажем, изпуша една цигара, си създавам някаква пътечка. Ако изпуша две, тази пътечка така става по-утъпкана. И така нататък, докато вече не си създам една магистрала. Това вече е една много установена самскара. Нали, това е вече пристрастяване, от което няма изход. Примерно. Нали, от всяко нещо има изход. Но това е създадена самскара и така е за всяко едно нещо. Обаче и такова, което е свързано само с реч, само с дума, само с мисъл. Ние имаме мисловни самскари, мисловни записи. Имаме определен начин, по който филтрираме реалността. А начин, по който емоционално възприемаме реалността. Например, има ни хора, които са по-обидчиви от другите. Познавате ли такива? Изобщо нямате намерение да обидите човека, обаче нещо... Защо? Защото човекът има травма, нали? Има рана. И по този начин всъщност той е емоционално по-чувствителен и така възприема нещата филтрирано. Така че всъщност ние имаме тези филтри. И тези филтри не ни показват реалността такава каквато е, ами такава каквато са филтрите. Във втора чакра ние работиме с тези филтри, с тези емоции. Всъщност там е емоционалният свят, там са тези записи, там е цялата съкровищница. Затова много школи енергийни всъщност работят с долния дантиен или някой го наричат слънчевия сплит, макар че нали, слънчевия сплит е по-нагоре, с култивирането на жизнената енергия тук, в този център. Защото там са нашите записи, във втора чакра е този, нали, някой го наричат като библиотеките на Акаша, но там са всички наши лични персонални записи. Например, когато правим регресии, ние отиваме в това място, в тези записи. Тук основният ни урок е свързан с вината, негодованието. Тук е свързано и оплакването. Виждате ли колко много национални неща имаме? Оплакването е, може би, една много характерна черта на нашия народ. Нали, все трябва някой да ни е виновен и виждате ли, понеже той е виновен, аз съм невинен. Има много вредни вируси в нашето национално съзнание. Нали, няма да ги повтарям, ние си се знаем. Но въпросът е, че това пак са едни записи, които са следствие на нещо. Следствие на робството, следствие на това, следствие на онова. И всъщност, вместо непрекъснато да ги сочиме с пръст, по-добре е да ги забелязваме в себе си и да ги преработваме. Ами завистта. Ами завистта е една много така мощна, значи... Също като един вирус. Всъщност това е един много опасен вирус за нашият народ. От завист се извършват какви ли не неща. Ами знаете ли, като правя генограми, т.е. историята на предците, ами знаете ли колко много брати и сестри се мразят, скарани са или дори са се били, някои са се убивали заради имоти. Имоти. Да. Всъщност всичко това го носим като програма. Начина, по който живеем, по който се конкурираме. И всичко това е плод на стария свят. Това е подаръка на тялото, нали, както казахме.
Значи, освен физическо тяло, имаме и емоционално тяло. Емоционалното тяло всъщност е на това ниво и то отново се наследява от нашите майки. Например, ако те са тревожни, ние сме тревожни. Или бабите. Нали? Така, горе-долу минаваме като едно наследство. Във всяко едно семейство има определен емоционален фон, който се предава. Или ще е тъга и депресия, четвърта чакра. Или ще е вина, втора чакра. Или ще е страх, тревожност, първа чакра. Или ще е срам, трета чакра. Нали? Това са все неща, които се предават като една основна рана, с която имаме работа. И която, ако успеем да осъзнаем и да я използваме за себелечение, ние ще свършим една много важна работа. Може би най-важната, за която сме дошли. Всъщност най-важната работа е да започнем да чистиме тези програми от себе си. Защото когато ние ги правиме за себе си, ние ги правиме за нашия род, който стои енергийно под нас, като една пирамида, а също ги правим и за нашите деца. А също ги правим и за съседите. Нали? Защото когато самите ние спрем да излъчваме това негативно поле около себе си. Защото дори да сме позитивни хора, искам да ви кажа, тези програми са изключително дълбоки. Може да не искаш да завиждаш, обаче да завиждаш по-силно от теб. Но и това е просто един дълбок печат, по който енергията тече по този начин. И нашата работа е да хванеме, опа, това тук, нали, сега аз осъждам еди кой си, защото всъщност му завиждам. Аз завиждам. Не искам да го виждам това. Обаче да, факт е, наистина е така. Ами добре, де, защо аз искам да си смена живота с този човек? Какво си мисля, че той има, което аз нямам? И защо всъщност... Ма наистина ли искам да си смена живота? Нали? Почваме да разсъждаваме над това. Виждаме го, не го отричаме. Нека да не отричаме тези неща. Защото тогава те набират сила вътре в нас и започваме да правиме пасивно-агресивно поведение, без да се осъзнаваме. И да бъдеме едни недобри хора. Това да иска човек да бъде добър също не е много здраво. Човек трябва да си очертава границите. Защото когато не даваме обратна връзка на човека, който ни е настъпил по единия крак, той ще ни настъпи по втория. Не защото е злонамерен. Просто не сме му дали обратна връзка в подходящият момент. И... Нали, трябва да знаем, че трябва да си очертаваме границите. Да се учим на здравословни граници. Ето това е урокът на следващата чакра, третата. Където основният демон е срамът. Тоест, чувството, че аз не съм наред, аз нямам правото. Нали? Този човек ми каза, че трябва да си сложа маска, например. Нали? Вече сме свикнали, да, това наистина, дори да няма смисъл, е, примерно си вървите по улицата сам, няма никакви хора около вас, обаче вече всички трябва да са с маски навънка. Това е правилото. Нали, аз знам, че е безмислено. Абсолютно го разбирам, обаче това е правилото. Нали, това е следващата стъпка, когато нещо ни бъде забранено. Нали, първата каква е? Нали, нарушени са ми свободите, обаче добре, така трябва. Нали, приемаме го. След това право, аз осъзнавам, че няма смисъл, но всички така правят и затова и аз го приемам. Това е всъщност един от основните механизми, с които още от раждането си на нас сякаш ни се отнема правото. По темата за раждането и за това, че е хубаво да имаме още в онзи момент правото да избираме, нали, къде да раждаме, как да раждаме, да имаме правото на респект и уважение. Това е много важно, особено към децата. Те сега идват на този свят и е хубаво да бъдат посрещнати с респект и уважение. Защото иначе, когато им се сложи едно номер, че нали, не се говори с това нещо, нали, не се подхожда човешки, то остава с впечатлението, че е просто едно номер, че сред многото други. И всъщност не заслужава някакво по-специално внимание.
И всъщност това е и основният проблем на трета чакра. Нали? Не заслужавам по-специално внимание, нещо не ми е наред, аз съм дефектен, не правя нещата както трябва. И хоп, печатът на срамът. Тогава спираме да се проявяваме. Всъщност третата чакра е нашата чакра на проявата. На това дали реализираме своята воля, дали сме свързани със своите чувства и дали сме се преборили със страхът. Нали? Виждате как всичките тези три чакри са свързани. Третата чакра е всъщност свързана с менталното тяло. Това, в което вярваме. Кое вярваме, че е правилно? Къде са нашите здравословни граници? При третата чакра всъщност ние изковаваме нашите здравословни граници, защото те са важни за всички. Както за този, който ги нарушава, така и за онзи, който трябва да каже: нарушаваш ми границите. Единият има нужда от обратна връзка. И това е много често една от причините в взаимоотношенията между хората, нещата да се провалят, въпреки че то няма провал, но единият не си поставя границите, а другия му ги нарушава. И онзи отстъпва, отстъпва, отстъпва и най-накрая вече не издържа, гръмва и връзката приключва. А всъщност трябва да се научим да танцуваме, да показваме до тука да, до тука не, до тука да, до тука не, докато всъщност не се качим на следващият етаж, четвърта чакра. Четвърта чакра е вече сърдечната чакра. И тук е портала между долу и горе, земята и небето. Тук вече всъщност излизаме от своите три тела, физическо, емоционално и ментално тяло, и отиваме в един по-високо вибрационен елемент, момент. В пета, шеста и седма чакра всъщност ние сме вече свързани с другите и от тук нататък е, така да се каже, трансформацията на нашето собствено его. Тази трансформация започва в сърдечната чакра. Това е мястото, през което се свързваме с другите. Това е мястото, през което можем да отворим ръцете си, защото ръцете и сърдечната чакра са взаимно свързани, с което можем да послужим на тези, които обичаме, да сътворим нещо за тях, да направиме нещо, да помилваме, да утешим, да отгледаме дете. Нали? Всичко това е свързано с нашето сърце. И всичко това е нещото, което сме тук да дадем, да послужиме през сърцето си с ръцете си. И тук вече може да се каже, че има едно развитие в надличностната сфера. Но за това вече няма да говорим, защото карма най-вече е свързана с промяната в долните три тела. На физическо, емоционално и ментално ниво. Когато ние се умеем да променим и да излекуваме всичко това, тогава вече можем да се отправиме и в следващото пътешествие към другите тела. Всъщност, следващото ниво това е каузалното тяло, което съдържа причината за нашето прераждане. Това са онези основни уроци, които не сме научили и които продължават да ни притеглят. Каузалното тяло е това, което ни притегля, след като се отделиме в духовният свят, отново да дойдем на земята. Нали? Водата, която се превръща в дъжд. Това е тежестта надолу. Можем да я наречем гравитацията. Защото всъщност микрокосмоса и макрокосмоса изразяват на различни езици едни и същи послания, както е да кажем за водата. Първата стъпка за чистенето на родовата програма. По мои наблюдения, това трябва да е свързано с някакъв вид духовно обединение. Като казвам духовно, тук изобщо не говоря за нещо свързано с религия. А това всеки да има връзка с Бог в себе си и
когато прави едно нещо, да го прави безусловно и от сърце. Да може по някакъв начин да създадем тези общини или да се обединим, да можем да направим една структура заедно, да създадем един модел на синергичност и същевременно в този модел да няма лидер, да има една мрежа, да се направи такъв един начин на взаимосвързване. Дори аз съм си мислила, че в тази мрежа може всичко да се разменя като бартер. Един да прави едно, което може и умее и да го дава на друг и да взема това, което му е нужно, както е било в първите някога структури. Така са започнали хората. Нали, имало е разпределение на дейностите, на благата и по този начин всъщност хората са се спомагали. Аз си мислех, че да кажем пък една такава парична единица може да бъде добродел. Нали, някой прави едно добро нещо, дава някакъв вид ресурс. Даже наскоро си мислех във връзка с... Дали ще има в България такова вече нещо? Вече има в България. А, вече има. Направиха представене, даже хората са е там. Бунар се казва единицата. Да, знам. Цецо. Да. Чудесно. Значи, както виждате, всичко се развива синхронно. Просто тези общини най-накрая трябва да бъдат наистина функциониращи. Защото аз познавам множество опити. Множество опити. И пак това е его. Винаги там нещо някъде се пречупва. Така че всъщност нашата основна задача е да видим как можем да създадем едно общо нещо. Една обща така структура и ако има, нали, една успешна такава, вече да заимстваме ноу-хау и това да се разслои като кошер. Даже това име кошер според мен изразява много добре смисълът на самата идея. Защото в кошера всяка една от пчелите си има своята функция. Някои излитат за храна, други никога не напускат кошера. Някои са пчели работнички, правят килийките. Има дори пчели, които са топлофикация. Влизат в една килийка и започват да бръмчат с крилата, за да подгряват яйцата, за да се излюпят. Така че това разпределение е нещо много природно. И ще бъде чудесно ние в България да направим един такъв модел, той да проработи, да бъде функциониращ и да успеем да се включим. Защото да, поне така ми се струва, че тези времена, които идват, ще изискват нови модели. За останалите чакри ли? Да, мен ми е интересно за казаламото тяло, което ни връща на Земята. Сега, тук има една много-много важна, специално за каузалното тяло, тема и това е прошката. Успеем ли да простим на своето колективно минало, на своята колективна вина? Тук става дума за един огромен печат на вината, на колективната вина. Защото ние носим една голяма вина за човечеството като цяло. Дори да ни я осъзнаваме. И това е и вината от всички войни, от всички неща, които носиме в клетките си, на убийствата на брат с брата, на робството. Всичко това, то не е изгубено. То е в нас. И когато се умеем да простим наистина това нещо, защото да, ние си мислим, че сме простили. Факт. Обаче в момента, в който ни засегнат малко и отвътре, нали, се отприщват големи бури. Така че до тогава се връщаме тук, докато в крайна сметка не се умеем да си вземем енергията обратно. Като това може да включи и останалите нива. Нали, както да кажем, петата чакра, тя е свързана с изразяването, с творчеството, с това да го кажеш на другите, за да се свържеш с тях. Защото само през словесния свят ние се разбираме. Нали, имам предвид да вършим някакви неща заедно. Може, разбира се, и през езика на тялото, но през думите ние обитаваме обща реалност.
мога да ви кажа моето намерение, вие да ми кажете вашето, аз да ви чуя, да направим нещо трето. Нали? Тук е начина, по който ние обитаваме една обща и ментална вселена, защото всъщност думите ни дават едно описание на реалността. Всеки, който учи от чужди езици, знае, че да говориш на чужд език, това е изобщо да влезеш в друга система ментална. Така че петата чакра ни свързва с другите и също през това какво ще излезе през устата ни, това е един от органите на карма. Зависи много. Защото с моите думи аз мога да вдъхновя, мога и да убия. Нали? Думите оставят също невероятни следи в душите на хората, когато са насочени по този начин. Така че думите могат да бъдат и оръжие, и лек. И българският народ следва да започне да внимава повече за думите си. Защото с тези псувни, с това ругаене, с това оплакване, това е една непрестанна ниска вибрация, която е като един смог, който буквално се усеща около по-големите населени места. Така че всъщност нашата собствена задача е първо да спрем да умърсяваме с думите си. И след това вече да преминем и към действията. Така, за пета чакра, за шеста да кажем малко. В шеста чакра е нашата програма. Там е нашата визия за това какво е света. Нашата представа. Предполагам, че всички ние хората, ако се... Нали, знаете, че има много такива експерименти за хора, които се събират да медитират заедно. И как всъщност това се отразява дори и върху конфликти, дори и военни в близост. Има голям ефект от това ние хората как мислим за нещата, какво си говориме, какво общуваме, какво споделяме. Много от филмите днес се правят с цел да ни държат в ниско вибрационно състояние и да ни показват ужаси. Аз изобщо не мога да разбера как хората могат да искат да гледат филми на ужасите и да се страхуват. Обяснете ми го това. Аз не го разбирам. Си казваш, като изключиш телевизора, ох, много съм си добре, бе. Седа си тука, нали, всичко не ми е наред, обаче поне никой не ме убива. Нали, аз друга причина не виждам. Така че всъщност това, което гледаме медиите, искам да ви кажа, че има една много сериозна опасност в скоро време. Всички ние да имаме различни информационни канали, както е подбора във Фейсбук. И всички ние да сме информирани за различни варианти на реалността. Който гледа телевизия, знае едно. Който гледа еди какво си портал 12, например, знае друго. Нали? И тези информационни канали вече престават да имат общо. Нито едните хора ще разберат тия другите, нито пък тези тук ще разберат онези. И тук има една приказка, която много ми харесва и тя е: ще видите вие кой е ненормален, като ние станем повече. Забавно е, защото всъщност много хора като ми се обаждат, ама толкова ентусиазирани, нали, и почват. И аз съм имала преживяване, наминало прераждане и така нататък. Ама това е супер. Искам да ви кажа, много хора имат такива преживявания, обаче повече не си ги споделят, защото си мислят, че ще ги хванат и ще си помислят, тези не са наред. Така че, хора, не се притеснявайте, споделяйте си тези неща. Разбира се, подбирайте си публиката, но аз даже си мисля да направя Facebook група, наречена прераждане, в което хората да могат да си споделят своите прераждания, защото е изключително интересно. Просто нямате си на идея какви сюжети, какви неща се крият в нашите преживявания, които, нали, са съхранени от миналото. Просто невероятни неща. Напоследък излизат много хора от Атлантида.
да знаете за Атлантида какви неща има. Някои казват, да бе, да, аз... Излизат и много обикновени хора, истина е. Примерно болни от проказа. Има и такива, нали? Или пък шут, на който му бил отрязана главата. Всякакви неща има. Не си мислете, нали, че хората си измислят. В, нали, повечето си мислят, че ми ако това всичко си го измисля, нали, и ако всъщност няма реалност. Сега, искам да кажа на тези хора, аз също съм завършила психология и там подобни неща не се приемат за сериозни, нали, минали прераждания, откъде на къде. Обаче, искам да ви кажа, че вашето подсъзнание ви показва отговор на въпрос, който задавате. Защото изследване на минало прераждане се прави с въпрос. Нали? Какво правя сега или защо не мога да правя еди какво си, което е извън моя контрол. Защото обикновено тук става дума за подсъзнателни програми, които са толкова дълбоки, че ни дърпат от тъмното, без да имаме власт над тях. И всъщност тогава, когато видим самото намерение, има начин, по който да можем да стигнем до мястото, нали, това е с енергиен тест, времето, какво се е случило, нали, така основни параметри. Но дори да не вярваме на този тест, истината е, че нашето подсъзнание ще ни покаже историята, която имаме нужда да видим, и тя ще ни проговори. Тя ще ни разкаже точното нещо, което имаме нужда да знаем. Така че да излекуваме този аспект в себе си. Специално този метод, с който работя, той е по-терапевтично настроен за това да види каква е раната на това минало прераждане. Физическа може да е, ако да кажем, примерно, човекът е бил обесен, нали, ще има някакви следи. Впоследствие това в следващ живот може да се прояви като проблем с щитовидната жлеза на физически план. Емоционално това, нали, е, да кажем, нямаш право да дишаш, нямаш право да говориш, нали, трябва да мълчиш. Това е и менталната установка, която всъщност се формира. И когато изследваме тези три тела и травмите, които всъщност произлизат от това, ние можем да направим едно приемане, едно лечение, да дадем ресурс на това наше минало прераждане или както искаме да го наричаме, героят. И всъщност той да вземеме кармичната поука. Много е важно, за да имаме едно лечение, да имаме вземане на кармичната поука. Това се отнася както за отделната личност, така и за цялата наша група, племе, народ. Така, други въпроси? За седма чакра да кажете. Седма чакра е нашата връзка с Божественото. Това е всъщност връзката с другите измерения. Това е хилядолистният лотос, както го наричат на изток, или мястото за връзка с другите измерения. Защото всъщност човекът има невероятен потенциал. Може да пътува във времето, може да лекува, може да разгърне своето светлинно тяло, енергийно тяло. Нали? Това са все абсолютно възможни и достъпни неща, дори в днешно време. Все повече учения излизат, които показват това. Ами ако учим децата си на това, а ние още ги учиме на... Какво да ви кажа? Неща, които никога няма да им послужат в живота. И ако всъщност имахме възможност да избираме образованието за децата си, какво бихме избрали? На какво бихме ги научили? Това е нещо, с което аз много бих искала да дадем своя принос, нашето поколение, нали, хората особено, които са се събрали тук, да видим какви са ценностите, които можем да предадем на децата си. Кои са нещата, на които искаме да ги научим в живота. И да знаем, че и сега в тези времена, които предстоят, е много важно нашето състояние.
нали, нашата вяра, вярата, че това, което ни се случва, е най-доброто, което може да ни се случи. И всичко е кармично. То е това, което е. Така че по-добре да приемем това, което е, и да видим какво можем най-доброто да направим в тази ситуация, което да съответства на нашите ценности. Много е важно да не губим тези ценности. Това е единственото, което ни остава. Нали, да можем да носим този пламък в себе си, пламъкът на промяната. И така, пожелавам на всички една голяма промяна. Ама е така, нали, да разгърнете целият потенциал, който носите. Промяна в извисяването. Защото това е, което можем да направим. Иначе, какво ще се случи отвън? Вероятно ще бъдем зрители, както винаги е било. Какво можем да направим отвътре? Ето това е въпросът. Окей, какво се случва, ако да кажем една душа вече е от по-старите, да кажем, и вече си е научила повечето от уроците и се чувства доста мъдра? Да кажем, че е изчистила цялата карма, която е имала. Какво се случва след това? Какво се случва със самата душа след това? Повече не се връща отново на земята да преминава препятствия или какво? Ами зависи. Буда, например, е решил, че ще се връща пак и пак, докато най-накрая и последният човек не мине. Разбираш ли? Вместо да си почива в нирвана, нали? Идва като един от по-просветлените хора, да кажем. Не, искам да кажа, че на Земята е много интересно. А пък в тези времена е супер интересно. Просто сме невероятни благословени, а пък България е най-интересно. Така че искам да ви кажа, сме на топ. Топ класация. И най-трудно. Е, трудно. Трудно, нали? Но. Но, защо не? Какво друго да правим? Е, нищо. Нали за това сме толкова стивно? Да преминем трудното. Ами, така е, но малко лекота не пречи. Тук е важно да се научим на лекота. Ние българите, ако се научим на лекота, мисля, че ще ни бъде супер. Нали, ще спрем да се оплакваме и ще правим каквото трябва. С лекота. Но как можем да сме леки, като виждаме същия огън в другите? И пак опираме до въпроса за общност. Само една притча ще ви кажа, която много ми харесва. И тя е за маслото и млякото. Ако сложите една капка мляко във вода, какво се получава? Разтваря се. А ако сложите маслото, изплува на повърхността. Маслото е направено като това мляко се е било заедно. Разбирате ли? И тогава е станало на масло. Тоест една община не е толкова за това, че ще има какво да ядем, а колкото да се биеме заедно като камъчетата от водата. Защото по този начин, защото аз като съм сама, искам да ви кажа, че ми е супер. Ма толкова добре се чувствам в собствената си компания. Нали? И си мисля, че съм върхът. И в момента, в който, нали, дойде семейството или някакви други, да кажем, съседи, роднини, знаете, там са ни копченцата. Ако те не успяват да ми натиснат копченцата, значи вече има шанс, нали? А след това в една община, като започнеме, ето тук е вече голямото изпитание. Как ще ми се натискат копчетата, как ще ги отработвам, защото всъщност голямото съкровище е, че ни излизат сенките. Не си мислете, че това не е хубаво. Напротив, много е хубаво да ни излизат сенките един с друг. Тогава изведнъж си казваме, опа, нали? Но тук въпросът е да гледаме в себе си. И да кажем, а, това съм аз. Добре. Какви, като говорим за новото образование, какви биха били ценностите на новото образование? Тук ще ви споделя нещо, което преди в началото на века, някъде, 2000 някоя година, имах така късмета да попадна сред приближените на Сай Баба, които всъщност ми разказаха, имаха цял проект. Проект, който е реализиран в много страни по света.
основан на човешките ценности. В този проект децата се учат на човешки ценности, които са сатя – истината, према – любовта, шанти – мир, дарма – дарма, това е, така наречеме, да, правилните действия, закона или пътят. И кой остана? Не, това е друго. Ахимса. Ненасилие. Ненасилието е изключително важен елемент. С него трябва да започнем. Защото наистина колко много насилие произвежда нашият род човешкия върху природата. Нали, пак това ми е такава тема. Но наистина кърмично, ако ние това не го оправим, вероятно ще продължим да седим в клетки. Нали? Значи тези принципи всъщност се преподаваха на децата и това се казваше, че е най-важното, което те трябва да научат. Защото след това тези деца ги взимаха навсякъде да работят. Те бяха блестящи, тъй като можете да научите всяка една тънкост на работата, като сте чирак. Като сте там и, нали, наблюдавате как се работи, но ценностите вътре да ги въплатите, ами всеки ще търси такива хора, защото един такъв човек е съкровище. Той може да повлече цял екип. А когато разказвате за различни опитности от регресии, случвало ли ви се да срещнете някаква душа, човек, който да си е спомнил, да не е в ниво на регресия, да си я спомни предмет? Има много такива флашбеци. Хората идват с такива. Нали? Това са преживявания, които са такива моменти. Аз включително съм имала такива много преди да започна да се занимавам с това. Просто в един момент някакъв спомен нахлува. Ти виждаш, нали, какво се е случило. То е като сега. Обаче след това вратата се затваря и ти почваш да търсиш сега какво е това обяснение. Защото е... Нали, изисква се намерението да бъде насочено. Всъщност, човека, който прави регресия, върши тази работа да насочва намерението и да помага на човека да си задава правилните въпроси, за да може да изследва своите спомени. Иначе човек може да се изгуби, но пак зависи вече на какво ниво е. Нали, тук не говоря за тези духовно просветени хора, които започват да си припомнят своите прераждания по един естествен начин, защото вече са развили това състояние на съзнанието. Не. Тук говоря за обикновени хора като нас, защото ние в себе си ги носиме тези преживявания. Не сме дорасли да ни бъде разкрито всичко. И това е малко като да отидем в една библиотека. Нали, обикновено отиваме в тази библиотека и преди да влеземе в нея и да искаме каквото и да било, осъществяваме среща с нашият духовен наставник. И от него искаме да ни поведе към това прераждане. Винаги трябва да искаме разрешение за тази информация. И е хубаво, нали, човека, който ви помага в този път, да знае на къде ви води и когато срещнете едно предизвикателство, как да останем в ресурсно състояние, за да може не това, което виждаме, да ни травматизира отново, а да го излекуваме. Всъщност това е лечение на душата, което се извършва. Нали, вие сте там с онова свое минало аз и вие сте тези, които може да му дадете и може да му помогнете да прескочи предизвикателството. Нали, да получи прошка или каквото е необходимо в онзи момент. И точно това е ключът, защото когато ние помогнем на това свое минало прераждане, да приеме съдбата си и да не си отива в гняв и бесилие и така, нали, наранено, защото това е дълбока травма, която след това ще ни влияе, може би, прераждания нататък. Ако в този момент ние помогнем на това свое минало аз да приеме съдбата си, да излекува душата си, ние също ще бъдем свободни вече от това нещо. Така че, всъщност, ето тук можем да видим защо има и такъв голям резултат при фобии. Защото първопричината, когато се махне и емоционалният заряд, свързан с нея, вече може да освободи този патърн или този модел, по който сме научени да реагираме.
Добре. Други въпроси? Би ли споделила някакво упражнение, което, да речем, на теб помага много в ежедневието, нещо, което е практично упражнение, вътрешно външно, което е вдъхновение за теб. Ами, има дама, сега не мога да ти го покажа. Мога след това. Нали, защото трябва да сме изправени, пък да медитираме. Мога да ти кажа, нали, така горе-долу какво представлява. Може да се нарече, че е вид цигун, който е за връзка с небето и земята. И така медитация, наречена стълб, в която всъщност човек се отпуска и хармонизира с това, което е, без никаква съпротива и с пълно отпускане. Защото тук е много, много важно да развиеме способността си да се отпускаме, да ставаме прозрачни за интензитета на енергиите, които предстоят да ни бомбандират, така да се каже. Нали, самото това преминаване, с което започнах на Земята през фотонният пояс, всъщност усилва страшно много енергията, вибрационното състояние. И там, където не сме прозрачни, където сме твърди, където имаме съпротива, примерно вътрешните органи, всеки орган си има определена емоция. Да кажем, бъбриците, там е страхът, черния дроб е гневът и така нататък. И там, където сме стегнати, и където изпитваме много от тези емоции и всъщност тези енергии, когато идват, вместо да преминат през тялото и да отидат в стъпалата надолу, те стопират в органа, където е стегнат, където е съпротивът. И още по-зле правят нещата и така човек всъщност почва да се разболява на физически план. Така че тук идеята е, дори когато искаме да се лекуваме, да подхождаме не от гледна точка на какво лекарство да пием, нали? И това също, но само на този план няма да помогне, а да видим коя е емоцията свързана с това, какво преживявам в този момент, нали? Дали е жлъч, дали е омраза, дали е киселинност. Всичко това са и емоционални състояния. И всъщност да поработиме през емоциите. Но за тази цел си трябва физическа практика. Нали, не е само умствена, трябва да се прави и с тялото. Йога много препоръчвам, естествено. Тайчи, това са все прекрасни системи за развитие на всички тела. Аз искам да питам каква е мисията на животните в голямата промяна и дали те вибрират духовно. Дали животните еволюират заедно с хората? Ами ние предишната, да го наречеме, ера, т.е. цикъл на завъртане на еволюцията, сме били животни. А преди това сме били камъни. Не, растения. И преди това камъни. Всъщност, ето така, царствата еволюират едно в друго. И всъщност, когато ние еволюираме в по-висши същества, което се очаква да се случи, дай Боже, животните ще се превърнат във вид хора и ще започнат своята еволюция като такива. Така поне са някои сведения. Познавам такива кучета, които вече са готови. Да. Да, котките, ами животните всъщност имат такава безусловна любов, нали? И присъствие в настоящият момент, че могат само да ни помогнат с това. Добре. Нещо друго? А в кой орган е срамът? Ами срамът много влияе върху слънчевия сплит. И съответно може да се каже и стомахът.
Много е свързан и с втора чакра, въпреки че е от трета, защото там те са неразривно свързани, срамът и вината, нали? Така че може да повлияе върху репродуктивните органи. Но принцип е от тази област, трета чакра. Добре. Да? Да кажа само, че тази система на Сейтва имаше, как го нататък, просто преведоха на български с ценностите. Общуваха, доколкото аз защото карах курса, не успях да го свърша, но те направиха заедно, те съчетаха с Дъно и така има песнички написани по нея, система за преподаване. Хора, да, искам да ви кажа, че това е невероятно съкровище. Просто аз тогава много бях вдъхновена. За съжаление, вдъхновението ми... Да, ще ви кажа после защо така се случи. Но изработили са начин, по който тези ценности се преподават на децата, не като някой им говори, а като се разказва приказка, пее се песен, рисува се по тази ценност, т.е. твори се, задават се въпроси и накрая се играе театър. И ето това е начина, по който всъщност се учат тези ценности. И това е изключително вълшебно, защото нашите деца страдат от обучение на лявата полусфера на мозъка. Нали? Само думи, логика, а за развитие на интуицията, на изкуствата, на музиката. Нали? Има там някакви предмети, но реално в част по музика учат, зазубрят по-точно. История на музиката. Някакви неща, които всъщност... Така че творчеството е просто изчезнало като възможност. Примерно литературата, ами в какво се е превърнала литературата? В това да се заучават някакви фрази, нали, анализи на литературни творби, да се заучават и да се казват по начина, по който имат изисквания еди кои си учители. Нали, нека си го кажем честно. Всъщност, това са неща, първо, които не им служат в живота. Второ, могат да се преподават по различен начин, така че да засегнат емоционалното тяло, а не пак ума. Точно литературата ли трябва да се засяга по този начин? С ума. Че там въпросът е да се чувства, да се преживява. А от това има нужда днешното дете, което стои на телефона и електронните игри, нали... сюжетите им са свързани с убиване. Нещо искаш да кажеш? Или? Споменахте за прераждане на Богомиле. Да. Но ви казах нещо, че сега в момента се прераждат много повече Богомиле или нещо такова? Да. Значи... имам чувството, че тук на нашите земи се подготвя едно голямо събитие от хора като нас. И затова всеки ще получи вътрешни инструкции. Ще чуе каквото му е нужно да чуе в определеният момент. И инструкциите идват просто синхронично. Така че, който чува, нека чува и просто да си наостря ушите, за да се ориентира, когато има нужда, когато времето дойде. И това съм сигурна, че е свързано с богомилите. Защото възраждането, духовното възраждане на нашата нация е... Ма представете си го само, измечтайте го. Може да бъде толкова красиво нещо. Може да промени изцяло света, в който живеем. Да бъде, да бъде. Много искам да си измечтаем една такава България. Защото хора имаме толкова много. Толкова сме благословени. Така че нека да погледнем към това, което имаме, а не към това, което нямаме. Кой е виновен, кой украде България и тъна, и тъна. Това няма край. Всеки, който е на власт, краде. Това всички го знаят. Но въпросът е нещо да се върши. И докато гледаме кой какво прави горе, а не си вършим своята работа,
Така че всъщност основната рецепта е да следваме сърцето. Така поне аз си мисля. Много ви благодаря. Айде, че ще изгреят звездите. Много се радвам, че можахме да случим това събитие днес тук. Защото наистина имам много добро предчувствие, независимо как ни изглежда четвъртата вълна. Нали, това е на външен план, но хора, важните неща се случват вътре. Така че, просто, между другото, сега създавам един сайт, който до една-две седмици ще функционира, наречен Игрите на времето. В този сайт давам повече информация за регресиите, какво представляват, за фрагментацията на душата. И ще събирам информация от този вид, от личната ми работа, защото всъщност подготвям една книга със същото име и тя ще е с конкретни истории. Ще кача в този сайт и истории на прераждания. Така че хора, които имат желанието да споделят анонимно, разбира се, могат да го направят. Просто за да видите за какви интересни съдби и неща става дума. И какво носиме в себе си. Това е изключително вълнуващо. Добре, благодаря ви. Благодарим.